Здравейте, приятели! Днес основната ни тема в фолклорна трапеза е жътвата. Имаме си конкретна причина да се спрем точно на тази тема и тя е народният празник Летен Атанасов ден. Припомням, този празник се празнува на 5 юли. Често нашите предци са наричали деня просто жътвар, на много места и жетвар. В различните райони на България денят е известен и с имената Свети Атанасий Летни, Летни Свети Атанас, Баба Черна, Света Черна, Кокоша Църква. И така, стана ясно, че днес ще жъним. Но преди това, нека да насочим вниманието си към именниците на 5 юли. Всички с имената Атанас и Атанаска. Честит имен ден! Ето нашият специален музикален поздрав за вас! Thank you.
видяхме танца Доброджанска суита в изпълнение на едни истински доброджанци от танцов състав Ситовци. Припомням, това танцово изпълнение беше нашият специален поздрав към именниците на Атанасов ден. В християнския календар празникът е посветен на свети Атанасий Атонски, живял през 10 век. Отдал се на Христовата вяра, Атанасий отива в Света гора и там заживява аскетичен живот до края на дните си, след което е канонизиран. В народния календар Атанасов ден е летен празник, свързан с началото на жътвата. Разлика от зимния свети Атанас, който си съблича кожуха и отива на върха на планината да гони зимата и да вика лятото, летния му съименник си облича кожуха, нахлупва калпака, прогонва щъркелите към южните страни и вика зимата. Но до зимата има още много време. Нека сега да се съсредоточим върху традициите, свързани с летния сезон и по-специално тези, които се изпълняват в деня на началото на жътвата. Началото на жътвата е съпроводено с някои магически действия. Обикновено пръв зажънва човек с лека ръка или най-възрастния и опитен жътвар. Първите 2-3 класа се хвърлят напред с думите «Бог напред, ние след него». Жанала е, Гюлбе е,
Рома, няколко ритуала, които жътварите извършват по време на жътва. Често работниците опасват около кръста си отрязаните житни класове, за да нямат болки при навеждане и жънене. Първият сноп се връзва с червен конец, изправя се и се нарича.
Хайде таз година те вдигам, ама до година хич да не мога да те изправя. Върху него се постила чиста кърпа и се поставят пари. Дар за жатварите. Днес говорим за Атанасов ден, като поставяме акцент върху жатварските песни и ритуали. Един от обичаите, изпълнявани по жатва, е наречен рязане на брада. Какво представлява той? Последните класове от ожънатата нива се сплитат с помощта на червен конец и се нарича Божа брада, брада на нивата, нивнина. Тази брада е символ на плодородието.
Атанасов ден е един от празниците, на който се извършвали няколко обреда за предпазване от природните бедствия. Знаете, нашите предци са се страхували много от тях и особено по време на летния стопански период. Традицията изисква за здраве, берекет и дъжд стопанките да замесят обредна прясна пита, да я разчупват и раздадат. Правят се и курбани за свети Атанасий, като жертвеното животно трябва да е по-голямо – коч или вол. С пожелание за ясно и ведро небе отправяме следващата песен към всички земеделски стопани. Народната традиция изисква на Атанасов ден да не се работи никаква полска работа. В много селища се вдигат зборове. Е, не можем да се оплачем и от този празник. Хайде да се повеселим по-зборджийски! Thank you.
Идентичност, многообразие, толерантност. По това мото предстои да се проведе деветото издание на световния шампионат по фолклор World Folk. И тази година концертните изяви на участниците ще се превърнат в неоценим извор на познание за световното фолклорно наследство. Деветият световен шампионат по фолклор ще се проведе от 21 август до 1 септември 2019 година. В едни от най-живописните български черноморски селища – Несебър, Слънчев бряг, Бургас, Обзор, Поморие и Свети Влас. Заповядайте и нека бъдем горди с идентичността си и толерантни многообразието. Шестнайсти черноморски събор Еврофолк. 4-9 септември 2019 година. Царево, Китен, България. Участници: хиляди певци, танцори и музиканти от стотици български и чуждестранни фолклорни колективи. Черноморски събор Еврофолк е със състезателен характер, част от музикални празници Еврофолк и се провежда под егидата на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ, официален партньор на ЮНЕСКО. Заповядайте и дайте своя принос за запазването и разпространяването на фолклорното наследство. Нека заедно да запазим жива родовата памет и осъществим на дело приемствеността между поколенията.
уважаеми телевизионни приятели! Фулклорна трапеза продължава с рубриката Етнонаходка. Днес ще ви представим изложбата Българската шевица Мост във времето. Тя беше разположена от 15 май до 15 юни в музей Саравкина къща в Велико Търново и включваше както експонати от фонда на Регионален исторически музей Велико Търново от 19 и началото на 20 век, така и съвременни облекла и аксесуари, чийто акцент е традиционната българска шевица. Гост на изложбата беше майсторката на везбата Величка Георгиева. Нашият екип посети изложбата на място и засне за вас едни от най-интересните експонати. Освен това, потърсихме за разговор хората, по чиято идея и с чиито усилия се осъществи изложбата. Вижте всичко! Как се чувствате в днешния ден? Изключително комфортно, тъй като точно днес представяме изложбата Българската шевица Мост във времето. Тази изложба дарява красота, защото българката във всеки един период от своето съществуване дарявала красота. Тя го и показвала чрез различни дейности, една от които е качеството и съответно везбата с различни мотиви, т.е. българската шевица. Българската шевица е изключително наситена с символика. Тя е един своеобразен код и по нея можем да разберем различният пол, възраст, социален статус на притежателят на облеклото и съответно на аксесуарите. Освен това, освен красотата, свойство на шевицата е да предпазва. Всеки един мотив си има определено място, определена символика, който се бродира върху дреката или съответният аксесуар. И така, както споменах, освен красота, тази шевица може да предпазва от зли сили, от зли помисли, от лоши очи. Да, има апотропеното си значение. Именно днес представяме нашата изложба, която майсторката на шевици Величка Георгиева участва с свои произведения на изкуството, защото съвсем така смело можем да наречем всички нейни работи, женски работи, произлезли от нейните ръце и произведения на изкуството. А за да осъществим този мост във времето, ние сме извадили от бабините ракли, от фондовете на музея, наши автентични тъкани и шевици. От Великотърновския край ли са експонатите, които са от музея? Така, в музея имаме голям брой експонати, които не са само от Великотърновският регион. Характерно е, тъй като ние се намираме в средищно географско положение и има различни преплитания от различни географски региони. Естествено, като регионален музей, ние се опитваме да събираме, да подбираме възможно най-много експонати от нашия регион. Тук сме представили конкретно от Великотърновският регион. Виждам, че изложбата се радва на интерес. Да, изложбата се радва на интерес, защото, пак казвам, това е свързано с един традиционен български занаят. Освен, че има практичната си стойност, има си естетическата стойност и всичко това, което се наблюдава вече във възраждане на традициите. Много майсторки на шевици, без значение на възрастта, се интересуват от автентичните тъкани, което за нас е много така един добър знак, че има възраждане на традицията. Здравейте, поставихте началото на изложбата. Нека сега да обясните за нашите зрители с какво историческият музей от Велико Търново участва в нея. Нашият музей участва основно с две много красиви ризи, мъжка и женска, с много така интересни мотиви бродерия върху тях, както и с една кърпа, която, нали, с мотива, че там се веза, смисъл върху Гергев, е сложена кърпата, за да може да се покаже как се веза. Всъщност, така, ризата по принцип е от края на 19 век. Показва се една шевица от село Масларево, от полско-тръмбешкия край. Интересното при нея, нали, виждате, че тя е с дантелка, с брокати, с така пайетки.
Така че тя е много така, като колорит е много интересен, затова избрахме да покажем нея и да направим връзката вече с по-съвременните шевици, които са показани от колегата етнограф, наистина тя също етнограф и майстор на везбата Величка Георгиева. Другата риза? Другата риза, тя е мъжка, тя е от село Лизеник, Търновския край. Тя е от 30-те години на 20 век. Просто също на нея показваме много така любопитна подробност. След малко ще обърнете внимание на нея, на самата шевица. Интересното при нея е, че не е завършена. Не е напълно завършена. Това е така много хубав мотив, който да пази от турки. Тоест от лош поглед. Тоест, като не е завършена, ще отблъсква лошите сили, защото ако е напълно завършена, ще бъде много красива. И ще привлича така погледа и ще почне да се участва, да фаща болести и така нататък. Интересно точно тази мъжка носи, мъжка риза е, че не е изцяло завършена бродерията. В днешно време дали везбоват жените, дали бродират? Имате ли наблюдения? Смея да кажа, че не само жени, ами доста вече мъже почнаха да бродират, така че вече както било в миналото, не са само жената, това е било чисто женски занаят или по-точно занятие, домашно занятие. Днес вече това няма толкова значение, това вече стана като и мъжко, и женско занятие. Доста мъже не са почнаха да бродират и така един вид да пазят все пак българската шевица. И не случайно сме озаглавили на нашата така изложба Мост във времето. Българската шевица Мост във времето, защото чрез нея показваме непреходността на българската шевица. Това, че тя наистина на времето се е вярвало, че пази от лош поглед, че пази от изобщо от болести, от демонични сили и така нататък, вече може би са в приказното, легендарното време, но това, че живее днес като техника, като колорит, като орнаментика, показва просто наистина, че българската шевица е една непреходна като културно явление. Така че се радвам, че така наистина зарежда нас българите с добра енергия, с добри чувства към това нещо. Днес сме в изложбата, с която представяте свои произведения. Бихте ли ни казали колко ваши неща са подредени тук? Всичко, което виждате в тази малка приемна на Саравкината къща, са мои изделия, да. Какво е посланието на тази изложба? За мен беше важно да дойда в града и в институцията Регионален исторически музей, в който започнах като етнограф преди много години, от 71-а до 79-а. Всъщност, тук получих и едно вдъхновение към заниманията с народна култура, с народно изкуство, което продължи в годините. И сега, когато съм вече по-свободна и разполагам с времето, си реших, че е хубаво, стига тук Регионалния исторически музей да ме приеме, да покаже някои от нещата, които са ме вдъхновили от младите години. Видяхме, че разговаряте с много от посетителите в изложбата. Какво ви питат хората? Много от посетителите са мои състудентки или мои колеги тук от Регионалния исторически музей, с които сме работили през годините. И едните и другите вече са пенсионирани, не са в активния живот, но така или иначе и на едните и на другите техния интерес към историята, към народната култура, към музейното дело, тя е останала, тя е за цял живот и за това си говорим. Какви са основните цветове, които използвате и имате ли шевици от определени етнографски области, които предпочитате да правите? Да, стремя се да използвам не масови публикувани в списанията схеми, шевици и така нататък. Мисля, че за един етнограф най-достойното е да отиди на изложба, да отиди в музея, да отиди на терен в селото или в града,
да снима, да направи опит да възпроизведе определен образец, който има художествени качества. Така съм правила и аз и мога да ви кажа, всеки от предметите са шевици от кои райони на страната я, а не е еклектика. Нали? Позволявам си в известна степен само цветово малко да попроменя нещата, но не генерално. Добре, бих искала да ни покажете 2-3 от шевиците и да ни обясните какво изобразява, какво символизира. Всяка. Тази, например, шевица, оригинала, образеца е от една изложба на Регионалния исторически музей София, Музея за история на София. Тя е част от шевицата по традиционната мъжка риза, само че в оригинал цветовете бяха по-приглушени. От една страна бяло, бежево, кафяво, защото то съответства на белодрешната носия от Софийско, и от друга, понеже тия дрехи са носени, цветовете не са трайни и те с времето избеляват. Така че ние не можем да съдим за точните цветове от 19-ти и началото на 20-ти век. И тук аз си позволих да променя малко цветове, т.е. да я подсиля, но е точно спазена начина, нали, това клонче, тия цветя. Това е един често срещан традиционен мотив в различни варианти по цялата ни територия. И в Северна, и в Южна България. Тук виждате варианти. Тази шевица пък е от... И тя е всъщност детайл. Това е част от основната украса на ръкава в Дупнишко. Станке Димитровско или Дупнишко. Цветовете са близки до оригиналните, до автентичните. Тази специално пък видях я от един етнографски албум. Шевица от полите на ризи, преселници, на женска риза, преселници от българи, преселници от Мала Азия. Нали, след освободителната война в България в различни селища идват такива българи. И това е точно една такава шевица. А това дървото на живота ли е на тази риза? Тази детска риза, това е един от основните мотиви в украсата на женските ризи, на полите на женските ризи, на капанците. Това е едно население от Разградско и Търговишко, там около 25 села са, както знаете. И тези мотиви точно са от двете страни на ризата долу, на полите. Това, че тези шевици са по краищата на дрехите, се толкова с защитната им функция. Наистина ли е така, както сме учили и чели? Така, да. Така е било, но сега е останала само естетическата функция и може би в много по-голяма степен връзката с традициите, с корените. Виждам, че имате и много детски дрешки. Проявяват ли интерес хората? Да, да. Младите майки и бащи явно харесват да обличат децата си с дрехи, на които има някакви български мотиви, символи. Това първата ви изложба ли? Първа самостоятелна, да, но аз съм участвала в много групови, общи, фурешак, непрекъснато в националната изложба през годините, но в Велико Търново, тук, където са ми близките и където съм учила и работила, за първи път. След всичко, което чухме и видяхме, нека да си пожелаем повече такива инициативи и повече такива българи, които пазят родните традиции и ги предават по най-добрия начин на следващите поколения. Сега ние с вас, уважаеми зрители, е време да се разделим. Гледайте ни отново и следващата седмица,
когато ще ви представим провелия се в град Хисаря конкурс за традиционни хлябове, съпътстващо събитие на 8-я шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода. За днес, довиждане!